Здравейте на всички, добър вечер. Казвам се Румяна и днес ще бъда ваш домакин на събитието, което е част от потребителската ни група Internet of Things. А DFBG е специализиран джобборд за IT обяви. Искаме да сме най-доброто място, на което IT професионалистите намират следващата си работа. Ако някой в момента си търси работа, може да разгледа обявите на нашия джобборд. А днес имаме нов въпрос към вас, свързан с джобборда на DFBG, на който ще се радвам, ако отговорите тук в Zoom анкетата. Искам и да благодаря на нашите партньори Digital Lights и Festo за подкрепата за развитието на групата. Digital Lights е софтуерна компания за решения в областта на мобилност от ново поколение. Разработват информационни системи, които контролират и свързват превозни средства, а също така създават платформи и инструменти за дизайн на нов тип автомобили. А Festo е част от немския концерн Festo AG, световен лидер в производството на индустриална и процесна автоматизация. Текущо в България дружеството има производствена и развойна дейност, като е основен партньор на немския концерн в развитието и налагането на Индустрия 4.0. Както може би знаете по време на лекцията, но най-вече след това имате възможност да задавате въпроси в секцията на Zoom Q&A и накрая лекторът ще отговори на тях. А ако някой има желание да зададе въпрос на живо, може да го направи като се включи с камера и микрофон, използвайки опцията Raise Your Hand и ще му дадем достъп да се включи. Благодаря ви. Това е за сега от мен. Време е да дадем думата на днешният ни гост-лектор, а именно Мартин Харизанов. Заповядай, сцената е твоя. Благодаря. Трябва да ширам вече. Така, добре. Започваме. Днес ще си поговорим за секундичка, може би камерата да пусна. Така е по-добре. Така, напитаме сега наново. В този момент ще тръгне всичко. Така. Вече трябва да сме готови. Благодаря за търпението. Ще си поговорим днес за термопомпа, работа с фотоволтаична система, интеграция с Home Assistant. Нещо, което наскоро се занимавах и бях помолен от FBG да споделя малко опит. Накратко какво ще говорим. За мен е няколко думи. Аз съм менеджер в IT компания Viston Electronics. Занимавам се с отдел системен инженеринг. Това е автомотив областта. Имам по образование доста опит в разработването на софтуер, хардуер, бетата устройства, което естествено доста добре се съчетава с всякакви проекти за домашна автоматизация. Имам опит с IoT стартъпи. Преди време бях доста активен в блог сферата и съм споделял своя опит в персоналния си блог karizanov.com. Сега плана какъв е? Да поговорим малко за планиране, изграждане на термопомпена инсталация домашна. Малко ще споделя какви грешки съм допуснал, какви уроци съм научил, кое се е получил добре. И ще имаме малко време за въпроси и отговори. Малко дисклеймърс. Споделям собствен практически опит. Моите мнения са лични. Термопомпената инсталация е реализирана в по-рано тази година. Не съм свързан по никакъв начин с компаниите, чието продукти ползвам или ще спомена. Абсолютно говорим за личен опит, не професионален, в частен личен проект.
Не твърда, че съм пълен експерт в термопомпи и изобщо HVAC областта. Възможно е да допусна някаква грешка, може да ме коригирате своевременно. Така, няколко термина да споделим, които може би ще се чуят по време на презентацията. Най-популярният, разбира се, е COP. Това е Coefficient of Performance. Това общо взето за всяка една термопомпа е съотношението на консумираната електрическа енергия спрямо произвежданата топлинна енергия. И разбира се, един добър измервател на колко ефективна е една термопомпа. Air Source Heat Pump, ASHP. Това е термопомпа, която добива енергията си, всъщност извлича енергията от въздух. Има различни видове термопомпи. Тук конкретно моята е класическа въздух-вода. Ще се спомене термина Smart Grid. Това е една инициатива, която различни производители на оборудване участват в нея и позволяват чрез експознати пинове на продукта техни или пък интерфейси да се вкарва съответния план в някакъв режим. Така че да засили примерно някаква температура или пък да се намали, да се спре обратно. След нещо ще разкажем повече. Това е такава интересна възможност за интеграция, нали, на различни системи. В контекста, понеже говорим за фотоволтична система, ще разкажа как съм се опитал да интегрирам Smart Grid функционалността на инвертора с термопомпата. БГВ или бойлер гореща вода, или Domestic Hot Water на английски. Certification, не знам какъв е термина на български, опитах се да намеря. Общо взето това е физичен ефект на разделяне на водна маса, на слоеве. Ще го споменем няколко пъти, как това може да бъде желано ефект, търсен ефект, разслояване на съдържанието на бойлера, в случая конкретно, както е илюстрирано на картинката. Термоклинди, не знам какъв е българският термин, ако някой знае да напише. Ще споменаваме дефрост няколко пъти. Това е функцията на всяка една термопомпа, връща временно цикъла и когато се получи обледяване на външния топлообменник, всъщност премахва това обледяване и става по-ефективна термопомпата. Home Assistant, това е системата за домашна автоматизация, популярна. Може би сте чували за нея. Напоследък съм доста запален по Home Assistant и общото къщата, всичко, което съм правил през десетките години на автоматизация, сега го включвам в Home Assistant. Ако не сте го чували, задължително поръчвам да се потърси малко. И един термин дефектна токова защита, ДТЗ, Residual Current Detection. Това са предпазители, които следят за отечки евентуално в електрическа верига. Така, контекст, за да разкажа за какво става дума. Еднофамилна къща до София, намира се на 720 метра на морска височина, малко над София, всъщност нещо, че София около 500-220 метра, така че 200 метра близо над нивото на София, съответно климата е по-хладничък, определено. Градус 2, по-студен от София. Изключение на редките случаи на температурна инверсия, която е по-топло тук, отколкото в София. 2010 година е строена къщата. Тогава си бях запалил по концепциите на
разцив на къща, без да твърдя, че моята е такава. Съм се опитал да направя доста добра изолация. Външна изолация, зидария 35 см вътрешна, камена вата, облицована после отгоре, пак с конструкция. На пода и на тавана по 3 см фибран, общо дето като термос с стаите, изолирани. Добра дограма. Има значение това за отоплението. Очевидно, особено в къща, когато нямаш съседи, нали, да те топлят. 3 помещения, 3 стаи, отделно хол, кухня, трапезария, 2 бани, коридори, стълбища и общо зато около 200 квадратни метра отопляеми, които се отопляват и още 40 на неотопляеми. До сега, от 2010 до сега е отоплявана пак с термопомпа, самоделка. В моя блог съм описал този проект. Общо взето обикновено климатик, преправен термопомпа възлова. Доста интересен самия проект. Право след малко може би ще отворим за секунда само да ви покажа за какво става дума. Но даде време за подмяна. Тази година, миналата всъщност, отоплителната инсталация съществуващата с вентилаторни конвектори, 5 броя, подово отопление, 2 броя в кухня, трапезария. Ваните са пак подово, обаче и лира. И отделно имаме камина на водна риза, която е абсолютно вързана в паралел на цялата система за случаи на по-студено време. Както казах, от 13 години с тази термопомпа самоделка съм изкарал. Като строихме къщата, тогава имаше такава тенденция да се правят самоделки. Общо зато беше страшно интересен проект и ден днешен, като говоря с някои, така са доста заинтересовани и включва абсолютно хардуера с пълна модификация на термопомпата, изхвърляне на вътрешното тяло, ползване на електрониката, 4-пътния вентил, преправяне, вкарване на един веб-пас към бойлер, за да може да работи в режим да топли бойлер, докато работи в какъвто и да режим. Общо взето на моя блог може да намерите повече информация. Сам по себе си е страшно интересен проект, но все пак си е моделка. Със сигурност не беше на оптимални режими. Все пак не е предвидено такова натоварване и на 13-та година издаде скъп шум, който не можаха да възстановят двама познати майстори и реших така че е време. Общо взето някъде пробив се получи, изглежда в този фреоновия кръг, който минава през бойлер, който е, пак казвам, доста нетипично решение, но все пак доста интересно, но все пак тук е високо налягане, получи си някакъв пробив, изплю масло в бойлера, след което не можахме да подкараме нормално повече. Това се случи, мисля, че април месец миналата година. За съжаление, все още по време на отоплителния сезон, така че трябваше на кабина да изкарам останалото време и лятото трябваше да направим ново решение. Мислях за кратко много наистина отделни климатици, само че при такъв голям брой помещения това не знам дали ще е най-ефективното. Това няма да ми топлят топлата вода, климатиците отделно, накрая да правя ново решение. За кратко се замислих котел, но няма охлаждане, съответно нали, пак не е толкова ефективно, колкото е на термопомпа. Понеже казвам за фотоволтаична система интеграция, може би сте били на предишната ми лекция, където разказвах за фотоволтаичната система, която имам. Това е миналогодишния проект, не миналогодишния, по-миналогодишния, 22. Пак на моят блог съм написал някои изпусна лекцията. Накратко мрежа, електромер, вътрешен електромер,
табло за изключване на връзката към мрежата в случай на аварийно захранване, инвертор 6 кВт, 6,4 кВт панели, 7,68 кВт батерия, зареждачка за кола електрическа и тази интересна част тук, всъщност Fronius On Pilot е такъв безстепенен дайвъртър, както на български, регулатор на мощност, която излишната фотоволтична енергия я вкарва в резистивен товар. В случая нагревател в бойлера, т.е. да не се губи, тъй като не продавам обратно към мрежата, я съхранявам приоритет 1 в батерията, приоритет 2 в БГВ. Това беше миналата година, сега вече има повече модификации. Писаме изискванията към термопомпата. Къщата е свързана към монофазна инсталация, съответно термопомпата трябва да е монофазна. Исках да е сплит, т.е. хидробокса да е разделен от външното тяло. Интересно, че се продават и варианти за една обща конфигурация, която всъщност малко ми е странно, може би трябва да се сантифри да се помни в този случай. Не исках да имам такава система, по-скоро исках външно тяло и вътрешен хидробокс. Въздух, вода, нямам сондажи, нямам вода, нямам възможност за вода, така че пак оставаме на Air Source Heat Pump. Искам да имам възможност за отопление, основно, възможност за охлаждане и топла вода, както и до сега. Така че, когато се избира термопомпа, трябва да се убедите, че тези режими ги има, не всяка една ги има, със съжаление. Исках да е ефективна от минус 20 до плюс 40 градуса, като така звучи страшно минус 20 градуса, но всъщност 2017 година тук беше минус 22 градуса. 17 януари, може си ги спомняте този период. Нямам се да не се случва в скоро време пак, но все пак това са реални температури. Всъщност, преди помпата на минус 22 градуса, нямам се, че има смисъл да се пуска и още минава на камина, но все пак, ако може, нали, да по някакъв начин, ако нещо се случи, да работи и при тия температури. Естествено, лятото редовно вече си става 35, 36, 37, 38 градуса. Тогава работи на охлаждане. Исках да има разумен дефрост. Старата термопомпа беше Daikin и имаше един неразумен дефрост цикъл. Безумен бих казал. На всеки 45 минути. Паднали под 3 градуса или 5, не си спомням вече. Задължително на всеки 45 минути, без значение дали има обледяване, дали има, може би, някакъв цикъл, просто да обръща маслото в системата, но не беше много оптимално според мен. 10 на киловатт отдавана мощност. Старата Daikin система беше 24 000 British Thermal Unit, което според Google е около 7 киловата. От къща 200 квадратни метра дана мощност беше малко undersized. Според мен, така че сега тук лесен, малко съм чул киловата като изискване. Така, опции за интеграция с фотоволтична система, както казах, и с Home Assistant. Това ми бяха желанията, като избирам моделче. И си харесах, що горе пасващо на критериите, така наречените Zubadan, Ecodan системи, 11,2 кВт. Общо взето тези критерии, които съм заявил, ги има. Тук, ако забелязвате, ми е интересно, от сайта съм го свалил на производителите, нали, капацитет при отопление 80-110 квадратни метра, пък аз съм 200 квадратни метра, така че двойно. И причината това да е възможно е, както казах, вероятната изолация.
невероятно, не е невероятно, но доста голяма изолация. И съответно това, че начинът, по който самата къща построена, стаите са така разположени, че реално има една единствено помещение с северно изложение, всичко друго има север е изолиран с такъв walk-in closet, с различни трикове, коридори. Практически доста хитро е направена самата архитектура, така че да няма северни изложения. И факта, че съм си топлил 13 години с 7 кВт топлинна мощност, термопомпа, даваща, и не съм имал проблем чак сериозен, нали? Освен в много редки случаи на ниски температури, така че това е пак подобрение. Така. Ето какво да умуване съм измислил и инсталатора се съгласи да ми направи. Всъщност го убедих, защото малко не е много типично. И така отвън имаме хидробокс. Външното тяло, буквално той на гърба на хидробокса. Тук се направи минималния тръбен път с едни изливки и влиза в хидробокса. Хидробоксчето естествено има доста интересни вътре компоненти, пак топлообменник, вода, разширители, обезвъздушители, помпи, електроники, сензори, филтри, всякакви интересни неща, но така за простота съм го упростил. Има изход, не съм го отсветил нарочно дали е топло и студена вода, защото и двете може да бъде. В режим на охлаждане дава студена вода, това е изхода, стига до трипътен клапан, който се регулира от електрониката и основно към буфера се влива. Буфера е 200 литров иноксов нержавей късът. Обема се затопля, после излиза обратно през долния край, тук, и се връща обратно в хидробокса за повтори цикъл. В режим на затопляне бойлер, този път приключва трипътния клапан насам и тук вече задължително топла вода идва, не работи в режим на охлаждане, охлажда бойлера. Естествено, топли през така доста голяма серпентина, която започва от тук до тук, после има един байпас и пак втората част долната, всичкото е доста голяма серпентина, 300 литра бойлера, за да може да държи вода с по-ниска температура. Стандартните бойлери, които са с 120 литра, 80 литра, те са за градус 70 градуса и има повече вода. Тук идеята термопомпата около 50 градуса да се държи водата и съответно като по-голям обем се компенсира това, че е с по-ниска температура. Тук нямаме вливане на то е през серпентина. Тук обема е общ, се влива. От самия буфер към къщата излизат два изхода и общо взето от контекста на термопомпата това тя вижда и се разполага. Тя не знае какво има нататък към къщата. Общо взето един буфер и тя с сензори на поток и на връщащ се поток горе-долу определя какъв е деманда за топлина. Така на лека особеност, не съм сложил сензорите за поток на самата тръба, което е малко нетипично, защото малко ще видим, къщата може да спира изобщо потока към нея, ако няма нужда от топлина. Особеност. Са сложени, ето в тези позиции има две пробки тук и тук. И по тях контролираме. Има и един трети сензор под кожухчето тук на обезвъздушителя да се сложи, за да следа върха на температурата. Така като интеграция с фотоволтаичната система, ето виждате, тук има електрически нагревател, който се явява приоритет 1.
тук за тъгълчето не се вижда, но по-нататък има една друга снимка, е самия OnPilot, този, както казах, безстепенен регулатор на мощност. И всеки един момент, когато има излишък в фотоволтаичната система, той се вкарва в бойлера като приоритет 1. След като достигне бойлера до 60 градуса, превключват приоритет 2 в буферния съд. И съответно се подгрява той, което е доста удобно в междинните сезони, практически септември, октомври. Аз не съм пускал термопомпата, само чрез излишък от фотоволтаичната система. През деня тя се нагрява, този път вече сериозно, до 70 градуса се достига, нали, буфера. Това, което термопомпата не може да постигне никога в естествения си режим. Аз термопомпен режим, буфер се държи около 35-38 градуса вода. Но то факта, че нали, имам излишък от енергия и го вкарвам в бойлер и в буфера, ми помага в междинните сезони практически да не се пуска отоплението, тъй като през деня се натрупва голям излишък. Има и трети бойлер, това е стария, който не съм го написал, просто ако успее да зареди тези два бойлера до 70 градуса, тогава всъщност няма ограничение в горната температура. Всъщност мисля, че на 60 съм го ограничил, но реално мога и до 80 да го загрея бойлера. А буфера няма ограничение, мисля, че към 70, докато не изключи, и после минава към трети приоритет, един 120 литров стария бойлер, всъщност, който и него може да държи. И реално мога да зареда 620 литра вода да загрявам през деня с излишъка. Естествено имам един ключ през лятото, го изключвам, тъй като се ползва в режим на охлаждане, няма нужда да загряваме и охлаждане до време в буфера, така че това се изключва. Така, това горе-долу е за системата. Виждате как изглежда. Това, което по-малко ще обърна внимание, не съм го рисувал, е камината. Тя си е стандартна камина с водна риза. В студено време е на минус 22 градуса, ще я пусна примерно и ще топли буфера. Тя може да го загрее буфер и тя на 60-70 градуса без проблем. И си има отделна електроника, която не е толкова интересна. На 7,5 метра някъде тръбен път от това нещо, което се намира в гаража ми всъщност, е тази разпределителна кутийка, която всъщност пристига от буфера. И тук има една много интересна схема, един регулатор, това нещо тук, което му задавам каква температура да максимално да върви в кръговете. Това са такива стандартни помпи, нали, които имат и такъв регулатор. Аз съм го сложил на 38 градуса. Тоест буфер мога да го загрея до 70 и до 80 градуса, но аз не искам по половото да тече вода 80 градуса, естествено. Сме на стинари. Също така и фенколс, така, вентилаторните конвектори работят между 27 и 35-67 градуса, така че повече от тази температура абсолютно аз къща не искам. Което всъщност е всъщност интересното нещо на буфера, тъй като аз мога да го загрея, както казах, и до 80 градуса и да си посръбвам по-маничко, да поддържам до 35 градуса в вътрешния кръг. Темата доста интелигентно е така си миксира, върти в този кръг, когато поистине температурата, добавя малко от буфера, но винаги се грижи да не надвишава зададената представа въртка температура 38 градуса, както казах, аз съм задал. Така че един буфер зареден на 80 градуса може спокойно да ме осигури 3-4 часа отопление. И го прави. Така. И вече поставите. Да, само секунда. Тук да, има за балансиране на системата, т.е. максималния дебит. На подовото има такива вентили, които са тук. На баните има вентили, които са на самите лири и те си спират потока, а пък вентилаторните конвектори
5 броя, след мъничко ще разкажа за тях, те си спират от самия етаж. Тоест, когато някоя стая иска отопление, тя си отваря съответния кръг, нали, и си тегли топлинка. Когато всички стаи са топли и нямат нужда от отопление, всичко се затваря и практически помпата има такъв режим, нали, спира да върти. Тоест, буфер е зареден през деня, когато има излишък, може да си седи и да изчака до вечерта, когато да се развърти тази топлинна енергия, където има нужда от нея. Това е много характерно за вентилаторни конвектори, нали, но не се препоръчва при радиатори и такива други системи, защото там трябва да е по-инертна системата. Например, това доста добре работи. Тоест, случва се буфера да захранва доста време ставите. Малко ще го видим това. Вентилаторните конвектори и стандартен вентилаторен конвектор от старата инсталация не са нови. Тук, което направих е да сложа такъв контролиран вентил, т.е. срезах тръбите, тук съм снимал и внедрих такъв вентил, който с задвижка, нали, който самият термостат го управлява. Термостата е доста хитър също, защото следи тръбата на потока, който идва към нея и само когато има достатъчно висока температура, тогава пуска една от трите зададени скорости на вентилатора. Може да има отдалечен температурен сензор, за да се мери в някакъв друг край на стаята, примерно температурата. Контролира тази задвижка. Задвижките си с механичен оверрайд, т.е. вратката може да се завърти и да се блокира в отворено състояние. Тогава кръга винаги остава отворен, но както казах, аз искам неотопляемите стаи да затварят кръга. Така е по-ефективно пример. Лично това според мен не е най-добрата практика в други случаи, други конфигурации. Например, работи добре заради вентилаторните конвектори. Долната част, още по време на строителството на къщата, съм предвидил и заложил тръбички за отвешане конденза, тук лекичко се вижда в единия край. И тук съм балансирал потока на интересна статия, която съм я линкнал в тази картинка. Общо дето за различните скорости на вентилатор, какъв дебит на вода трябва да преминава при тях, за да отдава някаква мощност, която сме си пожелали, така че съм се съобразявал и с това нещо, което съм балансирал кръговете. Така самото термостатче е много интересно. Те са ZigBee и това ми беше едно от желанията, като свърза системата, да мога да ги интегрирам в Home Assistant. Нали, съответно, купих си няколко, 5 всъщност, и се опитах да ги интегрирам в ZigBee to MQTT и не се получи. Там има опции да се добавят различни устройства и там не се получава, т.е. до някъде се получава. Проблема се оказа, че те си търсят тяхното приложение, да ги конфигурират, да пратят някаква специална команда и не излизат от конфигурационен режим, което си е направо заключване към техния ZigBee координатор. И така, че ми се наложи, за съжаление, исках да си ползвам съществуващия мой ZigBee координатор, трябваше да купа и на Salus координатора. Така че това е един от негативите, които тук казвам. Но пък като контроли са доста добри като функции. Нечко ще го покажа как интегрирам все пак в Home Assistant. Има някаква работа направена, така че все пак успях да ги вкарам в Home Assistant. Както казах, в началото бях заложил в изискванията моите да има управление през интернет. И често казвам, без да правя много голям ресърч, направо казах, искам Mail Cloud, което е Mitsubishi решението за връзка с облака. Пуснах го, но мога да кажа, че съм впечатлен. Има интеграция с Home Assistant, която е абсолютно неадекватна.
дори не може да се включи и изключи термопомпата през тази интеграция. По-скоро е read-only. Опитах се да решира с REST API-то. Има такава добра дискусия в форумите на Home Assistant. Но така малко по-добре, но пак не съм доволен. Наистина много трудно се интегрира по някаква причина. Не знам, не мога да разбера, защо толкова неработещо нещо. И накрая чашата ми преля, когато имаше една седмица даунтаун преди няколко месеца. Облака нещо им се изкапа, почнаха да рестартират, губи се, съответно всеки интеграции, API ключове, които бях заложил в Home Assistant, изчезнаха. За съжаление, това не работи в локален режим, само през облачен, т.е. на Mitsubishi Cloud трябва да четеш данните, съответно за мен това не е много добро решение. Реших да го сменя. Това е грешка номер 2 сигурно. Също не е съвсем грешка. Това, което може да прави MailCloud и машинката, е може да апдейтне фърмуера на самата термопомпа. Това е все пак интересно, нали? И го направи един път, когато го пропуснах, т.е. при първоначалното задвижване, апдейтна си фърмуера, което нали, поне за това си заслужава, но веднага след като намерих алтернатива, го махнах. Друго, което е, че нямаш моята термопомпа на инсталация, няма нищо не работеше от гледна точка на мерене на консумацията. Аз очаквах, или може би не съм го разбрал добре, че има нещо вътрешно, каза се, че няма нищо вътрешно и трябваше да монтирам допълнително електромерче. Тук съм показвал снимка, нали, импулсно електромерче, закача се към самата термопомпа и термопомпата се конфигурира колко импулса с 1 кВт. В случай тук са 1000 импулса на киловатт. Беше много лесна работа, но все пак да го очаквате, ако ще правите някакво замеряне на консумацията. И второто нещо, не след като се разочаровах от този MailCloud е ESP32 вариант, EcoDan Home Assistant, има едно приложение, open source, човек страшно добре го направил според мен. Общо взето прави доста по-добра интеграция с Home Assistant, включително и контрол на доста от нещата. Веднага разпечатах една 3D кутийка и едно ESP32 програмирах. Сложих го, закачих го на буксичката, това е сериен порт, всъщност на 2400 и си говори, хората са декодирали на протокола, нали, доста голяма част от него, така че доста добър контрол върху функциите. Това, което нямах име да мразя, level shifter, че трябва да се сложи, защото от ICO излиза 5 волта, а пък ESP32 не обича много 5 волта и сега живее опасно, като съм без level shifter. В интересна истината го получих този ден от AliExpress, сега трябва да го сложа дългосрочно. Е добре да има level shifter, тъй като все пак това си е 3 волтова част. Комуникацията на 5 волта малко дава стрес, въпреки че работи перфектно от месец и нещо, но дългосрочно това ще доведе до проблеми. Така че много съм доволен от това нещо, препоръчвам го. Какво е Smart Grid? Това го споменах в началото. Нали, голяма реклама. Общо взето, ето, ще кликна на линка тук за EcoDan. Нали, какви невероятни интеграции са. На инвертора фотоволтаичния, нали, има си Application Note, който обяснява как това е най-невероятната интеграция между две системи. Моето наблюдение е, че тук има малко повече маркетинг, отколкото функционалност. И честно казвам, в конкретната реализация при мен на фотоволтаичната система, както не връщам в грид обратното, не може да прецени какъв е излишък. Той работи само с излишък, т.е. при експорт може да прецени какъв е излишък и абсолютно, за съжаление, малко се подведах и не можах да го използвам това нещо. Т.е. директната връзка с жица, както описано, нали, между термопомпата и
инвертора. Обаче реших да тествам с контролер, който да затваря с един неорленце контакта. И идеята беше защо резистивен товар на коефициент 1, нали, да го вкарам като излишък, вместо да ползвам термопомпата и да загрея бойлера на КОП 3, примерно, нали, 3 пъти по-ефективно. Да, ама не. Смарт грида, идеята беше буфера да загрея през деня, примерно 45-50 градуса и да си отдава той 3-4 часа там, нали, докато има нужда. И не се получи, защото като затвориш смарт грид контакта и термопомпата побеснява, пуска всеки помпи и се опитва да се отдели тази топлина и да я свали до задаваната температура. Много странно поведение. Мислих, че аз нещо съм объркал или нещо не е конфигурирано при мен. Четах в английски форуми и е доста за също. Така че то смарт грид е абсолютно безполезен. Аз идеята да зареда бойлера и буфера, примерно, на която има излишък от енергия, пропадна по този начин, аз го реализирах по друг начин. Така, автоматизации. Направих си собствен смарт грид, т.е. разполагайки вече с Home Assistant интеграция с фотоволтаичната система, с прогнози на времето, с статистики колко време, каква консумация имам. Ще ви покажа след малко на живо демото, но съм си направил вече да преценя кога може да включи бойлера, примерно да загрява. Бойлера е окей. Нали, проблема беше с буфера, тъй като тези циркулационни помпи не ги гаси, докато не падне температурата в кръга обратно. Автоматизирал съм циркулационната помпа на кръга в къщата, т.е. при пускане да се пуска, да се гаси, като се уходи системата да не върти излишно. Друга автоматизация, която е полезна, термостатчетата, както казахте, с Zigbee и тех успях да интегрирам Home Assistant, когато се отвори. Аз също имам интеграция на SOTA, естествено. Така че знам във всяка една стая движение, врата, прозорец и съм направил при отваряне на прозорец за повече от 30 секунди да изключва термостата в стаята, както в хотелите го правят, и изчаква 30 минути, ако се затвори в този период прозореца, си възстановява състоянието на термостатчето, което ми харесва като автоматизация. Другата автоматизация, която съм направил е тук все пак извън града има чести изключвания на тока. Фотоволтаичната система минава в режим аварийно захранване и в такъв случай аз предпочитам да изключа термопомпата, за да няма тия сътресения при контакторите при включването и общо навичат климатици и термопомпи да им се включва и изключва тока, докато работят. Изчаква да даде захранването и тогава възстановява. В бъдеще може би ще правя някакви други автоматизации. За сега това съм се сетил. Малко статистика за консумацията до момента. Много ми се искаше да кажа някакви страхотни фигури на КОП. Да се казва, да. Според мен това е едно от нещата, които лъжат производителите или поне в някакви идеални условия ги съобразяват. За мен истинският отоплителен сезон започна ноември. Както казах, октомври, септември термопомпата не се е пускала на излишъка в буфера, сме се топлили. И същото ще стане и от края на март нататък. Но до сега, примерно, средно за ноември е 3,22 копа за отоплението, декември 2,96 и сега януари рязко се срина още, защото беше си до минус 7 градуса, както сте забелязани. До 15 януари сега са на 2,66 за отопление. БГВ копа естествено е по-нисък, защото говорим за по-високи температури, плюс кръга, който върти, е много по-малък. И горе-долу това са сумите. Сложих и ПВ производството на фотоволтаичната система, за да видите каква част от него може да се офсетне. Любимият ми въпрос е, нали, като някой се сети за някой познат, ама ти се топлиш на фотоволтаици, нали? Общо взето, стига глупости. Това не е възможно. Освен ако нямаш едно поле с фотоволтаици и батерии за огромно количество
съхранение, нали? Това са абсолютни глупости. Естествено, бакалска сметка, защото аз не мога да кажа колко част от фотоволтичната енергия отишла в отоплението или какво е друго, но просто ориентировачно. Какви киловатт часи. Беше ноември страшно облачен, декември беше страшно облачен. Нали, това са доста ниски производство киловатт часи, но все пак може да се направи някакъв бакалска сметка. Нали? И примерно се каже, че половината от отоплението е минало през фотоволтаиците, които са неточно определено. Така, грубо коп, който наблюдавам в зависимост от температурата, нали, горе-долу следват такива криви. Особено около 3-4 до минус 2-3 градуса, когато влажността е голяма и започнат дефростите. Мисля, че това е точно където послъгват малко производителите, защото не борят дефростите. Аз малко ще ви покажа боря дефростите и се случва до 10 пъти на ден, 12 пъти над час прекарано в дефрост. Т.е. помпата работи в обратно на отоплението, нали? И съответно развъртането после влизането в режим е естествено влияние на копа. И за бойлера, тъй като е по-висока температурата, копа е значително по-нисък. Съжалявам, че не казах някакви страхотни цифри за коп, но това е положението. Така, лесен свърн. Да, доста скъпичко излиза всичкото. Не искам да казвам цифри, но вие ще се ориентирате. Доста скъпичко всичко излиза. Копа на термопомпата при ниски температури, по-нисък от обявение в двата шита. Въпреки, че на 35 градуса, както казах, топла водата, общо това са идеалните режими. Пак повтарям, според мен те не включват тези 10 пъти на ден, които обръщат цикъла, вкарват студена вода, после се помпа 20-30 минути, докато влезе в някакъв режим и общо това, като умножиш по 10 пъти, копа отива по дялата. И въпреки това е доста добър. Все пак да не се лъжим, все пак на единица вкарам електроенергия. Аз съм произвел 2,68 при минус 7 градуса има все пак. Но въпреки всичко е по-нисък от това, което са обявили. Не знам, може аз нещо да съм конфигурирал, може да има и други. Smart Grid не работи добре, както казах. Melcloud с различни пари. Режима на Weather Compensation и Flow температура на термопомпата не работа добре при мен, защото нямат добър хистерезис. Имат 2 градуса горе, 0 долен хистерезис, което като затворя аз някой кръг на отопление, получава резък пик и веднага изключва термопомпата, минава в chest cycling, което не искам. Затова ползвам room temperature. Проблемчета с дефектна токова защита изкочиха абсолютно случайни, след като инсталирахме 3-4 месеца, веднъж на седмица, понякога веднъж на месец, нали, на някакъв случайно. В принцип, панах се за главата общо взето и не мога да открия какъв е проблема, докато преди 2-3-4 седмици някъде ми хрумна, че кръга на помпата, който, както казах, е на друго място в къщата, е на друго ДТЗ, но тръбната връзка между двата кръга е метална. Това е изградено от медни тръби цел и половина, съответно протектив врата на помпата е свързан на термопомпата кръга. И в момента, в който карах и помпата в къщата да е на същото ДТЗ, като термопомпата, се приключи тези проблеми, но просто да знаете, че тръбните връзки, когато са метални, са коварни. Така, друго непредвидено нещо е, че когато загрявам бойлера на високи температури с фотоволтаиците, нали, с излишното, се получава обратна естествена циркулация, почва се върти из къщата някакви водни потоци. Това не бях си сетил, всъщност трябва да се сложат клапани. Термостатите на буфера и БГВ-то не бяха подходящи, защото са предвидени за 50 градуса температура. При мен защити се работваха, смених ги. Само с контролерчетата не съм доволен от тях. Слаба поддръжка има в Home Assistant. Не знам нещо по-хубаво за момента. От хубавите неща, буферен съд е, може би, най-хубавото нещо. Даже леко съжалявам, че 200 литра само го сложих. Може би тук трябва да се работи на принципа на мечопух. Колкото повече, толкова повече. Ако сега правиш, ще го направя сигурно 500 литра буфера.
В момента, както е, изключвам термопомпата и конвекторите си духат топличко още между 30 и 120 минути, зависи, нали, до какъв димант има по стаите. И това намалява сайклинга на честото включване и изключване на термопомпата. Също така един голям буфер би позволил да се съхрани повече енергия през деня, нали, да се ползва. Зонирането с клапани при мен добре работи. Температурата на 35 градуса е абсолютно достатъчно на флуида. Дори беше минус 7 градуса, нали, минус 8 пада. Абсолютно е добре, перфектно. Съвместната работа с фотоволтаичната система е много добра. Междинните сезони изобщо не пускам термопомпата, както казах, водата се топли и буфера се загрява, за да може вечерта да върнем малко по спалните температурите. Перфектно. Ниски експлоатационни разходи. За декември сметката за тази къща, като ви казах, доста голяма, с доста стаи, като се усетне е 207 лева, което си е смешно. Просто добра интеграция се получи с Home Assistant и мога да регулирам нивото на шум по този начин, задавам да не се развърта на някакви обороти в компресори, съответно мога да утилизирам по-добре, примерно, производството на фотоволтици, за да не купувам от мрежата ток. Така, малко снимчици. Тук едно от нещата, които искам да направя, е да симулирам един от термисторите за станата температура с типов потенциометър. Поръчал съм частите и това ще го направя, за да мога да задавам фалшиви, нали, показания на термистора, за да мога да контролирам по-добре системата. Тук съм показал спъване на fan coil, на вентилаторчето с резисторчета някаква серия. Жена ми малко се дразни на вентилаторните конвектори, когато са по-шумички, така че на общата маса съм слагал серия няколко 10 ватови керамични резистора. Външното тяло сложихме паялничка, сложихме един нагреватор, който не се вижда тук отдолу, и на тръбичка за отстрани към улука да отива конденса. Тук се вижда едно таблоце, което изградих с електромерчето, с разни реленца за прехвърляне на приоритети наляво-надясно. Това е контролер на каминката и това е така наречения фронюс, който излишъка разхожда по буферните съдове и бойлерите. Една снимка съм показал да се покаже тази стратификация на бойлерите, т.е. как винаги излиза горе топличко. Може би една бърза демонстрация на живо, за да остане време и малко и за въпроси. И пишем Home Assistant. Така. И ето приложението на къщата, като по някаква причина се не мога да видя тулбара, защото има някакви... Да, тук съм го пинал самата термопомпа. Съм ми направил контролерче, т.е. страничка. Мога да включвам, да изключвам. Нали, мога да гледам режима какъв е. Записал съм кога последно направо дефрост при 8 минути. Мога да задавам режимите на работа. И мога в режимите на които позволяват да задам и температурата на водата. Тук си включвам и изключвам циркулационната помпа, като това е съобразено с възможностите и изискването на жена ми. Тя може да така. Вече влизам аз в хакерския режим, като влезем в Advanced. Да, тук показвам брой дефрости, колко време днес съм прекарал в дефрости, 33 минути. В момента термопомпата репортува минус 2 градуса. Работните флуиди, горната част, температурата, циркулационната помпа, дебит, за изчисление на копа, зонова температура, на компресора в момента, консумирана мощност, отдавана мощност, коп моментен, среден коп за последните 8 часа, коп вчера, консумирана мощност вчера, отдадена мощност вчера. Дори съм си направил на калкулатор, че да ми смята днеска съм похарчил 5 лева за отопление. По-малко от един Big Mac. И тук са различни температури. Това са на
потока, влизаш и излизаш от термопомпата, направил съм един делта Т, за да ми следи и в отоплението гледам да е около 5-6 градуса режим, нали, делтата между входа и изхода, това не е оптимално. Циркулационната помпа дебит литри в минута, на буферния съд температурите, както виждате, като изключи, когато събере границите, т.е. няма нужда от отопление, изключи се предвареди. Изключва термопомпата, както се вижда тук, и ето имаме един добър час от 16.25 до 17.27, един час буфера се разрежда, нали, с точно тази топлинка, която е абсолютно, аз казах, до 27 градуса може да си позволя да падне водата, така че тя прави ни такива хубави дълги цикли. Сега просто е имало малко димант, иначе през нощта се виждат, даже не през нощта, след обед, нали, доста по-дълги цикли е правило. Тук имаме един режим на БГВ за топляне и дефростчетата в жълтичко се виждат. Тук са различни сечения на копа, на болера само, на отоплението и коповете, копа на болера и на темата спрямо вашите температури. На Кемри съм виждал и 3.6, 3.7, 3.8 коп. Сега в момента се радвам, ако наближа 2.5. Това е положението. И външната температура, докладвана от термопомпата, лилавото незъбено нещо, хваща си дефростите, като обръща циклите и затемени фалшиви спайкове и един истински сензор външен. И така. И може би да покажа накратко. И за болера също може да се контролира по подобен начин. Може би да покажа интересен термостатчетата как изглеждат. Нали? Може да се задава температурата, режим отопление, охлаждане или да се изключат. Това, което не може да се прави, е да се сменя скоростта на вентилатора. От Бакимен иска да го правят от половин година, докладно в репозиторито. Затова казвам, че не съм особено доволен, но все пак мога да разбера във всяка една стая, включен или изключен, мога да го регулирам и мога да правя автоматизация на тази база. Добре, това беше въпроси и отговори. Да, може би сега да обърнем малко внимание на въпроси и отговори, защото времето си върви. Да, как процедираме сега с въпросите? Аз почвам да чета така. Да, благодаря ти първо, Мартин, за презентацията и за споделеният опит. Да, нека окуража и аз всеки да зададе своя въпрос. Виждам, че в Q&A има въпроси в чата. Можеш да ги прочиташ и да отговаряш. Да, добре, действаме. Сега почвам тук в Q&A първо. Ще изпратите ли презентацията ми, за така или не изпратите? Не знам, аз се пратих на DFBG, що не се е пратили, после не знам. За всеки случай ще качи на моя блог тогава, след известно време, за да останем без презентацията. Добре, Росен казва, има на 95% същата конфигурация. Ще слагам PV система. Какви са плюсовите минуси на подаване на статичен ток? За продаване? Аз не мога с бора с бюрокрация да продавам тока, не ми се занимава, т.е. съм решил да не го правя. Има си доста спънки и държавата измислява как да пречи по възможно най-много начини. Съответно трябва да се води счетоводство. Не съм сигурен. Никъде по света това не го правят. Ако имат възможност локално да загряват вода, те да продават ток. И после да си купуват ток, за да загряват вода. Не знам. Специално в Англия форумите никой не го прави. Да, междинните сезони би компенсирал с панели за топла вода. Имам панели за топла вода също. Да, това не съм го казал, но имам соларен чист болер с вакуумна тръбна система. И това го имам. Не мога да го компенсирам. Обаче според мен не знам. Може, всъщност, не съм сигурен. Моята е стара система, може да не е оптимална. Предвиждате ли добавяне на термостати за управлението на подовото? За подовото като нищо, не става въпрос да се сложи. Може много лесно да се сложи. Просто общо подовото го слагам на 21 градуса и не го пипам целия сезон.
Наистина, чудех се дали да дам по още 300 лева за термостата и за по-дълго. В баните пък ми харесват тия налоговите вратки на лирите. И примерно на Home Assistant на саусите са on-off, включва или изключва кръга, докато ти са налогови. Нали? Отваря, затваря малко, зависимост от колко е делтата между желаната и посилната температура и много добре се получава. Тоест, според мен, то за сега не планирам по-новото да му слагам термостати и други умни. Интеграцията с SAUS ZigBee Gateway, Custom Hacks и работи. Не съм сигурен как работи. Да, в смисъл, ето го. Рейтинги, девайси и не се поддържа много репозиторито. За съжаление има разни проблеми, които не се адресират. Devices, къде го саусчето, ето го саусчето. И работи си през хакса, да. През хакса добавих репозиторито, карах си ги и си работят. Пак, нали, има някои... Това ме дразни, че не мога да си задам температура на силата на вентилатора, примерно. Работи, не е лошо. Така, Марто Златанов. Марто, здрасти. Така, трябва да представя се ли, че с чаптора има теоретичен и практичен опит. Лайфхак. Марто се кара черпане. Вместо скъп стало да сложиш шелика. Да, ма жена не иска само приложение, тя иска физическите има бутончета да се натиска. С по-сложна е системата. Нали, трябва да има и от двата свята. Добре. Така, имаш ли наблюдение с колко горе-долу е поевтиняла соларната инсталация спрямо цените, при които ти изгради твоята? Панели и батерии. Батериите доста паднаха. Аз направо скоро бях отворил да видя като моите колко строи. Едно 3000 евро надолу. Ми се стори, че видях цени. Общо взето, това е тенденцията явно. Не е лошо да се... Но с времето поевтиняват, естествено. И изглежда, нали, аз във времето, което го правих ковидните времена, хората бяха решили всички да се върват на такива инвестиции, така че имаше едно съревнование. Сега определено падат цените определено са по-ниски, се заслужава повече. Но не може всичко да спести. Така. Любо Циров, Любо, здрасти. Какви са предимствата, като се използва воден температура вместо батерия? Любо, тези батерии си имат живот и брой цикли, нали, след което ще се амортизират. Водата си е безкрайен брой цикли. Значи, както казах, аз съм взел нержавейка болерче, така че това безкрай пъти може да го заредиш и разредиш, така че нали, според мен е много, много по-добре във вода. Водата си е доказан ефективен начин за съхранение на термална енергия. Добре. Иван, благодари за практичната информация. И аз благодаря. И може би в чата има някакви въпроси, само да видим. Така, задвижката Стъпов. Със съжаление, само отворена и затворена, аз ви казах. Да. Мен ми се щеше да има някаква регулация, но да. Буферния съд има ли изолация? Има доста добра. Т.е. като се съхрани през деня някаква енергия и се пази, нали, доста време. Добре. Има дигната ръчичка, не знам какво се прави сега. Това беше за включване гласово, така ли? Да, аз дадох достъп, ако Йордан желая, може да се включи. Ако все още иска. При студен буфер и стена къща не прави ли системата по-инертна? Тя трябва да е колкото може по-инертна. Термопомпата се пуска и 24/7 работи. Така е. Нали? Но пък и бенефит е, че пък после бавно стива. Добре.
Това ли е? Горе-долу? Ами, мисля, че това, ако няма повече въпроси, благодаря ти още веднъж, Мартин, за споделения опит, че беше на нашата сцена. Нека припомня на всички, че утре на имейлите си ще получите обратната връзка, която много ще се радвам да попълните, защото на базата на вашата обратна връзка виждаме как да си развиваме събитията и за бъдеще. Искам още веднъж да благодаря на Festo и Digital Lights за тяхната помощ за развитието на групата. В чата ще споделя линкове към профилите на партньорите, както и линк към обратната връзка, която може да попълните още тази вечер. Междувременно виждам в Q&A още един въпрос. Допълва ли се буфер с вода? Ами, не би трябвало да се допълва. Има пълначка по налягане. Свързана към пълначка и ако се допълва, значи има проблем. Значи има печ някъде. И трябва варим да се спасявам. Не е добър знак. Добре. Добре, аз благодаря на всички и да, ще коментарите ви интересни са ми винаги, така че попълнете формата за обратна връзка. Благодаря. И ние благодарим и на всички, които отново бяха с нас и тази вечер и до нови срещи. Чао, чао. Чао, лека вечер.